come. Специално от скъпите младоженци, от най-готвените младоженци, за всички гости са добре дошли на най-хубавата сватба, да здраве на всички, приятно изкарване, най-много за скъпите клубове, за живи и здрави, за малката кумица, за принцесата. За принцеса Хестин. Всички уважаеми гости, поздрава от малкото семейство, от кумовете, за всички уважаеми гости. Нещо по-къче близко, колега. Айде, майстори, дай новата песничка на Европа Бен и Гачи. Айде, майстори. Нещо яко модерно, специално за всички вас. Go, yeah, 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 go, yeah
гости, сега ще направим най-новия кючек на оркестъра. Специално за всички вас на здраве, бъдете живи и здрави. Най-новия кючек, кючекът се казва Хамаги пиямаги хич не ми пука. Айде момчета! Вот си! Айде джокер! Хамаги пиямаги хич не ми пука. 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 Oh!
много браво на танцуващите деца. Така, младото семейство специално поздравяват всички гости на Данцинга и Бори Тарадо Катего Данциги, Жамотрови Кинелала и Бориси Закони. Да станат всички да играят, всички да станат да играят. Хайде, колеги! Get up on my back.
сватба. Най-много поздравявам малото семейство и най-готините кумове. И за всички гости, разбира се, да знаем всички приятели с капане с Европа, бе. Yeah.